Понеже говорихме за гледни точки, ето в гора или гасеница, гасеницата умира размазана от лапата на лисицата. Но ето сега, ако така малко се внимава, ще видите как всъщност целият свят е предаден през очите на жертва, на бъдещата жертва, която все още не осъзнава това. Уф, изпуфтяла с досада гасеничката, но все пак се дотъклила до Лисана, само и само да не пропусне възможността да й се похвали. Ала тъкмо да се навре в ухото й, за да й съобщи лично колко е велика, една огромна лапа закрила целия небесен свод и той се изтоварил със страшна сила върху гасеницата. Значи целият небесен свод е като една лапа. Света е предаден, гасеницата е тази, която е под тази лапа, която видиш. Хич не разбрала Лисана кога и как размазала пълзящата гордиливка. И гора и гасеница всъщност, гора и гасеница има толкова гледни точки, колкото и персонаж. Авторката с лекота прескача от една гледна точка в друга, като умел водач, който превключва плавно от една скорост към друга съобразно релефа на пътя. Това нещо го няма в една нормална в кавички приказка. Не, че тази е нормална. Това го има в някои от много добрите образци на художествената проза, на билетристиката, на разказа, на романа. Ето тая симбиоза между тези два елемента всъщност е още едно допълнително основание книгата да бъде кръстена приказки за всички големи и манички, т.е. не само за манички. Значи тук става едно навеждане към детето, има един детски поглед към света, но има вече средства на билетристиката, има едно повдигане и с нравствените послания, предадени със средствата на притчата, вече имаме докосване и до света на възраст. И по-отново за хепи-енда стана ясно, че той не винаги е правилот. Това е другото, с което авторът се доближава до билетристиката. Много съществен елемент за един автор е източника на художествената проза. Скот Фицджералд прави някакви прекрасни неща въз основа на автобиографични реминисценции. Достоевски е облатнявал художествено от това, което е читал в вестниците. В по-нови времена си известна тази история, по-моему всички я знаят, за Гогол и Шинел, как се радва един анекдот, как там Шинел е логинска пушка и така. Тоест различни са източници на художествената проза. Но ако сега тук да се приверява вкъщи, има вдъхновение, тя може да използва като източник на художествената проза и тая зала и прожекционния апарат и очилата на Радка, това е микрофон. Всъщност тя вижда източник на художествената си проза навсякъде. И това е характерно за нея. Просто тези очила ще започнат да виждат, да говорят, да дишат, да чувстват. Това тя го може. Тя дори не осъзнава, че го може. Всъщност, това няма нищо. Реално погледнато може да се каже като цяло, че друг източник на художествената проза при нея е детското начало, детството. Добре, хайде да забравим за Хари Масои. Нека да отидем в класиката. Лев Николаевич Толстой. Детство и юношество и младост. Първата му трилогия. С нея той се утвърждава като писател. Художествено уплътнява собствената си автобиография. Разбира се, вече с погледа на възрастта. И има едно нещо друго, че автора, който пише основно за деца, понякога разполага с известен информационен дефицит. Лично аз смея да предположа, че авторката не е правила някакво съзнателно, дълго и подробно изучаване на информационната основа на своите книги. Но там, където са и липсвали познания за живота на нейните герои, тя е допълвала тези празноти с полета на своето въображение, го е направила по един много непримирен начин. Сега, говорих за разностилие.
Все пак това са приказки. Не може да няма приемственост с приказката изобщо. Този жанр е наследен. Тя не е основоположник на жанр. Други Гогол нарича мъртви души поема, но то си е всъщност един по-особен вид сатиричен роман. Пак е роман. Много трудно автора, може да, който и да е той, писателя може да смая света с някакви големи жанрови открити. И все пак антропологизацията, говорещите хора и животни предмети са основният похват и при Хари Мара Суи. Но тя има много свои предшественици, които са залагали на приемствеността в литературното развитие, на приемствеността в жанра. Човек би могъл да предположи, че този метод има нещо вторично и опосредствено, нещо обидно по отношение на идеята за оригиналност. Но ние възприемаме от традицията дори самата представа за приказка. Глупаво е да претендираш, че си писател, нетрадиционалист, както е глупаво да настояваш, че си независим, когато живееш в къщата на майка си. И така да се обръщаш към традицията, своята работа означава да проявяваш благодарност към своите предци. И нека разгледаме как съвсем накратко някои примери на живота история. Омер, Одисея и Илиада. Той ги създава въз основа на разказите за битки. Вергилий, Енеида, как я съчинява? По образеца на Омеровата творба. В известен смисъл той пише дори нейното продължение. Дори ще ви кажа, че е много интересен факт. Не знам дали знаете, че френският писател сатирик Люзаж прави една пародия на Дон Кихот на Сервантес, която е много по-смешна и по-сполучлива от оригинала. Значи това е вид приемственост. Той дори се го признава. С това затвърдява жанра на пародия. Той по-познава в основа на Платоната на Одисей в подземния свят и така нататък. Дори някои епизоди в Енеида, историците твърди черпят от Робата на Данте. Много примери на това отношение. Всъщност Хари Мара Суи се вписва абсолютно в тази традиция. Колкото и да се иска, ще разочарова, не можеш да избереш традицията. Значи ти унаследяваш тези неща. Ти го правиш несъзнателно, докато примерно, когато... Нека разгледаме и друга литературна приемственост. Записки от подземето Достоевски пише само да може да се превърна в насекомо. И Франц Кафка веднага взема тази нишка и създава поображението на нейната основа. Той казва, една сутрин Григор Занца се събуди с неспокойни сънища и откри, че в легото си е преобразен на огромно насекомо. И това са колос. А какво остава за Хари? Да не говорим пък за Мараши, който е по-низко в тази красота. Така. Но нека да ни продължаваме с това. Дори Габриел Гарсия Маркес се възхищава точно на тези препратки, на тая приемственост между големите колоси. Дори той казва, кога изгледава, ще гледам какво ще много по-давна по този начин. Така че това е едно похвално слово за стария, баналния, познат метод на антропологизацията, на говорещата жива и нежива природа. Няма как да се избягва това нещо. Дори Радичко в Ние връбчетата го прави. Много от комичните му ефекти, връбчетата, казва той, се държаха за въздух. Страшно оригинално. Значи той ги мислено ги сравнява. Това е една хумористична аналогия. Той мислено ги сравнява с един акробат, който виси на висилка. Важен елемент от всяка творба е обстановката. Значи обстановката в последно време, това дори се вижда при едно така емпирично наблюдение, и отпаднало от мода и това е за сметка на образа и на действието. Възможно е дори тази тенденция да има нещо общо с факта, че хората така престанаха да се разхождат или ако се разхождат, не го правят толкова много, колкото са го правили в миналото. Големите писатели са имали навика да се разхождат много. Почти всеки ден Аврелио Балзак е кръстосвал в часове улиците на Париж. Чарлз Дикенс, улиците на Лондон, Достоевски, Санкт-Петербургските улици и така нататък. И какво се вижда? Техните градове говорят от страниците на техните книги. Или огромни описания. Диков Учерджиев пише реката. Страници наред той описва реката, как се пробирала там из някакви там върволици, шубраци и прочее.
чудесно, но това са едни поклон Плитиков Фучиджиев, нали? Той е певец на странче, няма нищо против. Неговият принос към българската култура. Но едно такова описание, дълго, подробно, така че то създава една много вярна представа за обстановката, е по-скоро указание за един режисьор, комуто предстои да пише киносценарий по реката. Но аз държа, че всеки средностатистически читател и себе си слагам това число, не считам, че съм не средностатистически, би прескочил някои от тия описания с цел, нали, по-бързо да изпита емоция, по-бързо да изпита вълнение. Сега, защо я говоря тия неща? По правило, приказката няма много обстановка, защото няма много описание, но ние вече направихме оговорката, че тук жанра е между приказката и разказа. Значи тук вече има чисто билетристични заемки. Поради което се налага всъщност да се каже каква е ролята на обстановката в тия приказки. Тя е подадена много пестеливо. Вярно, че може да се каже, че тя е почти жанрова характеристика за приказката. И тази пестеливост на обстановката в приказния сюжет не е откритие на Карл Маркс. За него съжаление. Това вече го има в детската литература. Но важното е, че авторката заявява своя стремеж да избяга от стриктната жанрова матрица на приказката. Още с заглавието, казах. Най-умна в гората е била солата. Това е гласът на гората. Така ли беше заглавието? Всички в гората търчали при нея за съвет. Край. Всеки знае как изглежда една гора. Вярвам, че тя сега се генно модифицира и може би ще се променя. Но когато тя каже това, това е напълно достатъчно. И обстановката се изчерпва. Има други приказки, в които обстановката изцяло се подразбира. Значи тя се съдържа не толкова в текста, колкото в жизнения опит на читателя. В него е емпиричен жизнен запас. Друго, което е много важно, средата. Тя е основният антагонист, основният човек, основният източник на антагонистични действия, които действат спрямо главния герой, спрямо протагониста. Това не е ново. Накратко, само за да илюстрирам, да поставя това, което казва прави Хари Марс Фюма в контекста на световната литература. В разказа Лоната топка му пасама писва Лоан, пред нахуването на просаците. Цари едно дълбоко според автора спокойствие, но ето че просаците идват. Странна, непоносима атмосфера, сякаш някаква воня, вонятия на шествието изпълваше домовете и обществените места. Влияеше дори върху вкуса на храна. Вижда се как средата се превръща в главен антагонист, главно противодействащо лице. Главен източник на противоположното действие, което ще роди противодействие. Приказките на Хари Марсови, основен антагонист е гората с всички опасности, които демнат в нея. Особено силно е изразено в това в приказката Спасителката на гората. Тази спасителка според авторката е солата, която е най-умната гора. Катеричката не знае кой е взел нейното жълтче. В гора или гасеница, гасеницата се противопоставя.